Добър ден, какво ще е времето днес? Това е въпрос на точна прогноза. А тук, разбира се, прогнозите са най-точни. Очакваме температури след обед в интервал от 11 до 16 градуса, т.е. все още са поносими температури в пролетния диапазон, макар че този вятър, който се усеща навън, така създава усещането за по-хладно време. Иначе, вижда се много ясно, че ще вали. Започнаха вече валежите в най-южните части на страната, очакваме постепенно да обхванат почти цялата страна. Ще вали в някои райони в доста значителни количества. Сега ще видим на картата. Погледнете Западна България, на места в Централна България се очакват валежни количества за 24 часа от порядъка на 40 до 50 литра. Сами разбирате, това създава условия и за наводнения, разливи по реките, както разбира се и за активиране на свлачища. Дали ще са нови, дали ще са стари, неприятно е това със сигурност. Поглед към планинските райони. Там ще вали също доста интензивно, повече дъжд в рамките на денонощието, в светлата част на денонощието, а с падането на температура почти във всички планински масиви ще вали и доста интензивно сняг. Какво очакваме в следващите дни? Разбира се, снеговалеж, дано не сте сменили зимните гуми. Очакват ни снеговалежи по високите места на Западна България, в Предбалкана и тук там в Североизточна България. Това ще се случи обаче във вторник вечерта, през нощта и в сряда в рамките на денонощието. Разбира се, тези снеговалежи няма да са с натрупване на снежна покривка в ниската част на страната. Вторник, сряда, четвъртък, около средата на седмицата като цяло ще е по-хладно, с отрицателни температури в четвъртък сутринта и в петък сутринта, с малко по-ниски дневни температури до към максимум 12-13 градуса. Около Цветница, около празника очакваме времето леко да се стабилизира с по-скъдни валежи и с малко повече слънце, но за самия празник от сега метеорологичните модели посочват, че е възможно отново да се формира средиземноморски циклон и отново да стане свидетели на малко по-сериозна валежна обстановка. Но до Цветница има толкова много време. Хубав ден от мен!